Свети, че няма да по-добре да не я такова, да не изгори нещо. Просто няма, сега ще го видим. Да види, да не се... Нямате, не ме да тръгне. Ето тук мога да видиш това да ми покажеш, че няма. Просто е избита машината за... Не така, ще не кара, да са празни танкове. Тя да му сложи тия. Нека си не... Да, моля го затвори. Кое? Да, затваря го. Това няма да тръгне.